Родните ли България преди 10 години? На прага на Европа очаквахме повече сигурност и перспективи. Тръгнахме с много надежди, но трябваше някой да ги превърне в реалност. Днес България е различна. Изминахме дълъг път, за да положим основите на работеща европейска икономика. Построихме нови пътища, които стигат до облагородената и обновена градска среда, реконструираната ВИК мрежа или системите за обработка на отпадъци. Направихме много за сигурността на хората. Изградихме видеонаблюдение в много населени места, а органите на реда действат по-ефективно. Затова България вече е сигурна външна граница на Европейския съюз. Работим активно за овладяване на бедствията и авариите. Не спираме да се грижим за българската природа. Създадохме хиляди нови работни места, а 250 000 ученици се възползват от обновена образователна инфраструктура. Това е новото лице на България. А ние ще продължим да работим в интерес на гражданите за стабилност, сигурност, за безалтернативна и категорична евроатлантическа ориентация, гарантиране на справедливостта и национално единство. Сега, скъпи приятели от Сливен, искам да поканя на сцената един човек, който е в първите редици на модерната българска политика. Той е двигателят на ГЕРБ и с неизчерпаема енергия в контакт с всички структури в страната. Именно за това партията постига безпрецедентен успех на българската политическа сцена. Нека посрещнем с аплодисменти заместник-председателя на ГЕРБ и председател на националния предизборен щаб Цветан Цветанов! Здравейте, Сливен и Сливенска област! Скъпи приятели, благодаря ви, че сте тук. Благодаря и на колегите, които правим силният отбор на ГЕРБ. И с вашата подкрепа, нека да ги поканим на сцената. Кметовете на Сливен и Сливенска област, заповядайте! Стефан Радев! Коста Каранашев! Атанас Атанасов, Твърдица! И Николай Грозев, Нова Загора! Нека да поканим народните представители Мария Белова и Галя, да поканим евродепутата Мария Габриел, която от Брюксел специално дойде. Нека да поканим министърът на земеделието, най-успешният министър като министър на земеделието Десислава Танева. И разбира се, кандидат президентската двойка Цецка Цачева и вицеадмирал Манушев. Победа! Победа! Скъпи приятели, точно преди една година бяхме тук. И така се случи през последните години. Всяка година се събираме за избори. Но най-важното е, че за последните 10 години политическа партия ГЕРБ показа, че могат да се случват и добри неща в България. Благодаря ви за цялата подкрепа, която получаваме през всички тези 10 години, защото без вас, без общите усилия на всеки един от нас, няма как да има ГЕРБ, няма как да има тези успешни кметове, които избрахте 2015 година. Уважаеми приятели, пред прага сме на президентски избори и както винаги до сега, всяка една кампания, която прави ГЕРБ, е прави открито, правиме на открито и се срещаме с хората. Защото знаем, че най-важното в една кампания е политиците да застанат отпред, пред хората и да обяснят всичко това, което могат да направят. Аз съм убеден, че всички колеги, които представляват ГЕРБ, както в общинските съвети, кметове на кметства, на населени места, кметове на общини и разбира се министри, депутати, полагат максимални усилия действително да имаме стабилна държава и да се гордеем с това,
което ще направим на 6 ноември. А това е с номер 17 да изберем първата жена президент на Република България, госпожа Цецка Цачева. Защо трябва да победим на тези избори? Не за да запишем поредната победа, а за да дадем гаранция за стабилността на днешното управление на министър-председателят Бойко Борисов и неговия кабинет и подкрепата, която получават от българския парламент. Защо е важно това? Защото, приятели, знаете най-успешната политика, която прави ГЕРБ, и тя е енергийната ефективност. Знаете, че много от многофамилните жилища вече са санирани, а другите предстоят да бъдат санирани. За да има продължение на тази програма, за до година 2017 година премиера и Министерски съвет предлагат в бюджета тази програма да продължи, като годишно да се отделят 1 милиард лева, за да може тя да продължи и да стигне до колкото е възможно повече български граждани. Казвам го това, защото не само тази програма, това, което ще направим в сферата на образованието, да имаме повече пари за образование и това са 223 милиона. Да има повече пари за всички останали секторни политики и да има повече пари, които доидват до българските общини. Защото и Сливен, и Нова Загора, и Твърдица, и Котел се нуждаят от допълнителна финансова подкрепа от държавата, а тя може да бъде факт, когато имаме стабилно правителство, когато имаме повече приходи, събрани от приходните агенции, за да може държавата да разпределя към всички региони на страната. Затова, скъпи приятели, тази стабилност е изключително важна. И ви благодарим за тази подкрепа, защото всичките кметове, които са тук от Сливенска област, които са днес пред вас, те положиха максимални усилия за една година да направят възстановяване на финансовите щети, които бяха нанесени от техните предишни кметове. Това, което правят в момента, е да се подготвят много за новия финансов програмен период и да има проекти, които да се реализират, за да може да се подобри средата за живеене, да може да се създадат повече предпоставки за инвестиции, създаване на нови работни места и да можем всички в България да се гордеем с това, което правим. Но това, което ни предстои и гаранцията, която трябва да взима за тези успешни политики, това са предстоящите президентски избори. Президентските избори ние предлагаме най-добрият тандем. Това е госпожа Цецка Цачева и вицеадмирал Манушев. Защо са най-добрите? Защото госпожа Цецка Цачева е първата жена председател на българския парламент от 2009 година. Госпожа Цецка Цачева 2014 година повтаря мандат като председател на българския парламент и тя успя при всичките тези години, когато беше председател на българския парламент, тя да направи този консенсус и да консолидира всички парламентарни групи по национални приоритети. Това, което трябва да направи бъдещия президент, е да бъде обединител на нацията. Обединител на нацията може да бъде човек, който в кампанията не говори обидно, не говори агресивно срещу неговите политически опоненти, а застава пред българските избиратели, иска подкрепата, за да може да продължим напред. Защото България днес повече от всякога се нуждае от това единение, за да можем да имаме силният глас в чужбина, и когато имаме една позиция между парламентарна, изпълнителна и президентска институция, тогава България ще бъде много по-незаобиколим фактор и ще бъде фактор на стабилност в региона, в който се намираме. Госпожа Цецка Цачева има невероятното качество, освен че е един доказан професионалист, като един доказан юрист, тя също направи най-важното в политиката да съхраниш човешките ценности и да имаш европейска идентичност. Госпожа Цецка Цачева за 10 години не се промени към своите избиратели в Плевенския многомандателен избирателен район и съм убеден, че няма да се промени и към сливенските избиратели и при избирателите, които са от сливенският многомандателен избирателен район. Защото тя ще бъде обединител на нацията, тя ще бъде първата жена президент на Република България и ние всички сме убедени, че с номер 17 това ще го постигнем. Един президент има необходимост от силен екип.
Това ще бъде вицеадмирал Пламен Манушев. Един доказан български офицер. Един човек, който 40 години от неговата професионална биография е отдал в българската армия. Работил е за отечеството. Един истински патриот. Един човек, който е бил командващ на военноморските сили. Бил е заместник началник на българската армия. И ние всички можем да се гордеем с бъдещата президентска двойка Цачева Манушев. Убеден съм, че ще го направим, защото това е достойното, което трябва да направим като българи. Скъпи приятели, в тази кампания всеки един, който трябва да бъде активен, трябва да помогне много с енергията, която имаме днес и с това, което трябва да направим след като си тръгнем от този площад. Защото благодарение на вас, на всички, които участваме активно в тази кампания, трябва да стигнем до колкото е възможно повече български граждани. Защото изборът, който трябва да направим, трябва да го направим за стабилността и за бъдещето на България. Това минава с президент Цецка Цачева и вицеадмирал Манушев. Днес, когато сме тук, няма как да не дадем думата на един достоен министър, един народен представител, който в 43-я парламент беше избран за министър на земеделието и храните. Това е госпожа Десислава Танева. Може да се гордеете с нея, защото тя не забрави за вас. Винаги живее с проблемите на Сливен и Сливенска област, но тя живее и с проблемите на всички български общини и на всички представители от сектор земеделие. Благодаря, че избрахме Деси за народен представител и благодаря на 43-я парламент, че подкрепихме премиера Борисов с правилният избор за Деси Танева. Затова ще дам думата на Деси Танева, след което ще имаме възможност да чуем и кандидат президентската двойка. Благодаря ви, Сливен! Благодаря ви, Сливенска област! Обичаме ви! Победа! Победа! Здравейте на всички от мен! Здравейте! Благодаря, че сте тук! Благодаря, че отново сте с нас в този важен ден, в този важен период да ни подкрепите. Първо искам да кажа едно благодаря. Благодаря на всички хора от Сливен. Благодаря ви! Благодарение на вас аз имам възможността да прилагам земеделските политики днес. Благодарение на вас имах възможността да стана народен представител в първия мандат управленски на ГЕРБ и да бъда председател на Комисията по земеделие. Днес съм в отпуск и дойдох заедно с нашия екип с една лична молба към вас. Мили съграждани, аз винаги съм разчитала на вас и винаги съм получавала вашата подкрепа. Сега ви моля отново за подкрепа за кандидат президентската ни двойка Цецка Цачева и господин Манушев. Президентска двойка, която без съмнение е най-добрата в експертен потенциал, но и още нещо, което исках лично да ви го кажа. Аз работя с госпожа Цачева от 2009 година. И освен експертизата, която има, за нея трябва да ви кажа още нещо много важно. Тя е преди всичко един много добър човек. Човек, който има разбиране за всяка човешка болка. И аз съм сигурна, че България в нейно лице ще има най-достойният си президент. Затова ви моля тази вечер за подкрепа, за да довършим мандата си, за да реализираме програмата си, за да може Сливен да продължи пътя, по който тръгна преди една година. Да, Сливен може да разчитам на мен така, както винаги съм го правила. Да, тези две години като министър по никакъв начин не ме отдалечиха от града. Аз се останах пак Сливналика. И Сливналика ще се остана. Просто ви моля за подкрепа с номер 17. И ви благодаря още веднъж за всичко през тези години. Това е достоинството на ГЕРБ. Никога не забравят избирателните си райони и хората, които ги избират. Но нека да дадем думата на Мария Габриел, евродепутат, жената, която помага изключително много в сектор земеделие и е силният глас на България в Европейския парламент. И съм убеден, че когато тя говори в Европейския парламент, всички знаят, че трябва да помагат на България. Благодаря ти, Мария, заповядай.
Здравейте, Сливен и Сливенска област. За мен е чест и удоволствие отново да съм тук, защото тук съм у дома си. Европейският ми информационен център е едно изпълнено обещание към вас. Но за мен най-важното е, че като имам сътрудник тук в Сливен, за мен Сливен е част от екипа на България в Европейски парламент. Това е, което искаме. Три ключови думи. Обединение, отговорност, перспектива. Кандидат-президентската двойка на ГЕРБ, Цецка Цачева и вице-адмирал Манушев, дават това, чрез екип, чрез работата ни, която сте виждали, да продължим да бъдем единни, за да работим за Сливен, за всички области, за България, България в Европейски съюз и НАТО. Да продължим да го правим отговорно, така както последните 10 години го прави ГЕРБ, така както правителството начало с премиера Борисов променя имиджа на България всеки ден. България! Надежден и доверен партньор в Европейски съюз и НАТО. България, която не дели млади на по-възрастни, малки населени места на големи. България, която отговорно заявява, че заедно с всеки един от вас ще продължим да защитаваме националния си интерес, но то да бъде в синхрон с европейските ни ценности и принципи. И накрая, именно чрез обединение и именно чрез отговорност, имаме стабилност и сигурност. Стабилността и сигурността ще дадат перспективата. Перспективата, по която сме поели. Искаме бъдеще за младите, искаме за предприемачите, искаме развитие все повече и по-ускорено за Сливен и за цяла България. За да се случи това, трябва да направим още една крачка напред. Това е като на 6 ноември с номер 17. Гласуваме за Цецка Цачева и Пламен Манушев, защото гласувайки за тях, гласуваме за нашата кауза. Каузата България. Каузата България – фактор на стабилност. Каузата България, водена от личности, аз също познавам от години госпожа Цачева, които знаят да извеждат до успешен край започнатото. Независимо дали става въпрос за нещо в национален план или там, в европейски и международен, където се гради този положителен имидж на България чрез конкретни стъпки. Затова и днес моят призив е, нека така както сме го правили винаги тук в Сливен и областта, заявим да, продължаваме смело и отговорно да искаме и да отстояваме тази България, която е мила на сърцата ни и която само заедно ще постигнем. Затова на 6 ноември за първата жена президент на Република България Цецка Цачева и вице-адмирал Пламен Манушев. Благодаря ви. А когато сме в областен център и както в случая в град Сливен, кмета на Сливен Стефан Радев. Уважаеми съграждани, скъпи приятели, изборите, които ни предстоят, са много важни за България. Много важни, защото това, което имаме, с което можем да се гордеем, е това, че България е стабилна държава, бих казал фактор за стабилността в региона. Това е нещо, което ни дава основа. Имаме много важни задачи да повишим доходите, да направим България по-добре място за живеене. Това може да стане само ако България е спокойна и стабилна. И мога да кажа, че ако в последните години това е така, най-голямата заслуга е на партия ГЕРБ и на премиера Борисов. Нуждаем се от тази стабилност. Светът около нас се тресе и ще продължи да се тресе. Ние сме членове на най-богатия клуб в света, Европейския съюз. Всички от тези държави, които са в руини в момента, и Сирия, и Ирак, са потенциални бежанци. Ние трябва да останем спокойни и стабилни. И това, пътя за стане това, е с президент Цецка Цачева и вице-президент Пламен Манушев. За да продължи България да расте, за да растем с по-бързи темпове от
Средна Европа, от Западна Европа, за да става тук живота по-добър. Това е важно за България, важно е за Сливен, важно е за всеки един от нас. Позволете ми да дам думата на новия бъдещия вице-президент на България, вице-адмирал Пламен Манушев. Скъпи приятели, вълнуващо е да си в града на стоте войводи. Вълнуващо е да си в града, свързан с българската армия, свързан с историята на българската армия. Градът, дом на 11-ти пехотен Сливенски полк, героите от Каймак Чалан. 47 дни са държали две сръбски дивизии и не са отстъпили, докато не е дошла заповед за това. Истински герои и титани са били вашите дядовци. За това може да се гордейте. Подполковник Илия Чолаков, майор Стефан Куртев, капитан Димитър Инзов, капитан Дечко Йорданов, старши подофицер Стефан Китайков и хилядите знайни и незнайни български войни паднали за защитата на отечеството и за освобождение на братята си. Това са сливнали. Казвам ги тия имена само по една причина. Да ни чуят там горе и да знаят, че не сме ги забравили. Не сте ги забравили в Сливен и бъдете сигурни, че се радват, че ви пазите тяхната памет и разнасяте славата на тези истински български титани на родолюбие и на героизъм. Предстои ни много важен избор на 6-ти, повярвайте. Предстои ни важен избор, защото България не трябва да загуби посоката, която е поела. Не трябва да загуби мястото и посоката, която са мечтали нашите възрожденци и апостола Васил Левски, да се наредим и да бъдем равни с всички европейски народи. Затова изборът е важен, защото на 6 ноември с номер 17 ние трябва да останем в европейския курс на развитие, в европейския път на развитие. Важен е този избор и заради стабилността на нашата страна. Когато държавата е стабилна, можем да се развиваме. Може да работи икономиката, могат да се развиват общините, получават се европейски фондове. Важен е избора. България трябва да остане стабилна държава. Това можем да го имаме, когато направим историческия избор и имаме госпожа Цецка Цачева, първата жена за президент на Република България. България трябва да остане силна. Тя е била силна, когато е била единна, както е било преди 100 години, когато целият народ е имал национални идеали и е стоял зад тях. България трябва да остане уважавана страна. Това можем да го имаме, ако направим правилния избор и отидем на 6 до урните и гласуваме с номер 17 от интегралната бюлетина и изберем госпожа Цецка Цачева за първата жена президент на Република България. Добър вечер, Сливен и Сливенска област! Добър вечер, победители! 4 общини, 4 кмета на ГЕРБ! Благодаря ви, че сте тук с нас тази вечер. За да имаме възможност, аз и вице-адмирал Манушев, да ви погледнем в очите, да потърсим вашето доверие и да ви уверим, че няма да ви предадем. Скъпи приятели, президентът по Конституция олицетворява единството на нацията. Когато сме били единни, тогава сме били силни. Тогава и съседи, и европейски държави и народи са гледали с възхищение на България. За да запазим единството на нацията, не трябва да има разделителни черти помежду ни. Трябва да живеем тук, в нашата мила родина и онези наши сънародници, които са извън границите, без да се делим на мъже и жени, по образование, различни етноси, различни вероизповедания, различни професии. Защото само когато сме единни, тогава можем да сбъднем заветите на възрожденците и на Левски, да бъдем равни на другите европейски народи. Приятели, аз и вице-адмирал Манушев гарантираме, че евроатлантическата ориентация на България няма да бъде променена.
защото в днешния сложен, многообразен, с предизвикателства от всякъде свят, не може не толкова голяма държава и не толкова голям народ да бъде сам. Имаме нужда от силни партньори, имаме нужда от приятели, така както в момента имаме приятелите от Европейския съюз и НАТО. Нужда ни е активна и балансирана външна политика, но основана на националният идеал, на националният интерес, защото националният интерес е в интерес на всеки един от гражданите на България. Без значение дали живее в по-малко населено място или живее в голям областен град. Скъпи приятели, тук тази вечер виждам толкова млади деца и млади хора, ентусиазирани. Аз искам да видя, и за мен това е национален интерес, България като модерна, образована и просперираща държава, която гарантира стабилността и сигурността на своите граждани. Защото когато институциите работят в синхрон, когато няма противоречие между тях, когато са открити, достъпни и работят в интерес на гражданите, тогава резултатите са видни и ясни. Като президент, ако получа вашето доверие, можете да бъдете сигурни, че ще толерирам, насърчавам, подкрепям всяка една политика на държавните институции, на парламента, на правителството, на местните власти, ако тези политики са в интерес на българските граждани. Ако се предложи политика, която среща неодобрението на хората, бъдете сигурни, че аз ще бъда коректив на тази политика, защото за мен вашия интерес, всеки един интерес, дава голямата ни цел, националния интерес на България. Скъпи приятели, искам да ви призова на 6 ноември да упражним масово възможността да гласуваме. Нека не считаме, че така както миналата година в местните избори вие сте победили във всички общини, че това е даденост и че без вашия глас може да се случи и на тези избори. Нужен ни е гласа на всеки един наш член, симпатизант. Нужни са ни гласовете на всички българи. Затова аз и вице-адмирал Манушев се срещаме лице в лице с гражданите на България, за да потърсим доверие директно от гражданите на България. Ние не влизаме в договорки и съглашения с политически партии и сили. Аз се изправям очи в очи пред българските граждани и моля за доверието на всеки един от вас. Ако ни дадете това доверие на 6 ноември с номер 17 в бюлетината, скъпи приятели, вие ще знаете, че сте изпратили в президентската институция президент и вице-президент, които носят България в сърцето си и които работят и ще работят за вас, гражданите на България. Благодаря ви! Скъпи приятели, вдигнете знамената, покажете тези балони, пляскайте силно! Нека да пожелаем успех на кандидат президентската двойка, госпожа Цачева и вице-адмирал Манушев. Да извикаме заедно! Победа!